Ето, приятели, включваме се пак. Отиваме сега към морето, за да разнообразиме. Ето. Морето е ето тук някъде. Ще живеем едно хубаво, ето го моето семейство. Тук имам доста общност покрай нас. Има всякакви различни дървета. Има мандаринки, маслинки, ябълки, круши. Навсякъде. Навсякъде. А в България не, просто да не говори, бе. Там природата е нулева. Така че няма как. Ето. Ето там е някъде хотела. Ето там е морето. Аз съм си сам, ето. Цепна съм си. О, майко, обръщам камерата.